Искам да ви кажа, някога е ходила на врачка, някога нещо е имало и сега врага почва да действа. И между другото, жената, която се е самозапалила там пред президентството, един от братята там е посетил дома им, пълно с окултна литература. Дан Браун, Ванги, не знам кои, и е го резултата. Ето го резултата, ама никой не иска това нещо да го покажат по телевизията. Това е причината. Не е причината ни президента, ни министър, ни никой. Причината е, че хората си играят с огъня, хващат се с лукавия и после олеле. Затова бягайте като от огън, от окулта, от такива писания. Тя Бойка, няма тук да чуе тя. Дан Браун. Отидахме, ама няма ли там в една жена да се молите за мене? Ами няма да се молиме, дай тая книга да изхвърлим. Не, не може. Така, ние продължаваме с Евангелието от Йоанна, 6 глава, втора част от 6 глава. И като го намериха от въд езерото, рекоха му: Учителю, кога си дошъл тука? И в отговор Исус им рече: Истина, истина ви казвам, търсите ме не защото видяхте знамение, а защото ядохте от хлябовете и се наситихте. Работете не за храна, която се разваля, а за храна, която трае за вечен живот, която човешкият син ще ви даде, защото Бог Отец не го е потвърдил с печата си. Затова те му рекоха: какво да направим, за да вършим Божиите дела? Исус в отговор им рече: това е Божието дело, да повярвате в този, който Той е изпратил. Тогава му рекоха: че ти какво знамение правиш, за да видим и да ти повярваме? Какво вършиш? Бащите ни са яли манна в пустинята, както е писано: хляб от небето им даде да ядат. На това Исус им рече: истина, истина ви казвам, не Моисей ви даде хляб от небето, а Отец ми ви даде истинския хляб от небето, защото Божия хляб е хляба, който слиза от небето и дава живот на света. Те му рекоха: Господи, давай ни винаги този хляб. Исус им рече: аз съм хляба на живота, който дойде при мене, никак няма да огладне, и който вярва в мене, никак няма да ожадне. Но казвам ви, че вие ми видяхте и пак не вярвате. Всичко, което ми дава Отец, ще дойде при мене. И който дойде при мене, никак няма да го изпъдя. Защото слязах от небето не моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. И ето волята на този, който ме е пратил. От всичко, което ми е дал, да не изгубя нищо, но да го възкреса в последния ден. Защото това е волята на Отца ми. Всеки, който види Сина и повярва в Него да има живот вечен, и аз да го възкреся в последния ден. Тогава юдеите възроптаха против Него, задето рече: аз съм хлябът, който е слязал от небето. И казаха: не е ли този Исус Йосифовия син, чието баща и майка ние познаваме? Как казва той сега: аз съм слязал от небето? Исус в отговор им рече: не роптайте помежду си, никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец,
който ме е пратил, и аз ще го възкреся в последния ден. Писано е в пророците, всички ще бъдат научени от Бога. Всеки, който е чул от Отца и се е научил, идва при мене. Не че е видял някой Отца, освен онзи, който е от Бога. Той е видял Отца. Истина, истина ми казвам, който вярва в мене и има вечен живот. Аз съм хлябът на живота. Бащите ви ядоха манната в пустинята и все пак измряха. Този е хлябът, който слиза от небето, за да яде някой от него и да не умре. Аз съм живият хляб, който е слязал от небето. Ако яде някой от този хляб, ще живее до века, да. И хлябът, който аз ще дам, е моята плът, която аз ще дам за живота на света. Тогава юдеите взеха да се препират помежду си, казвайки: как може този да ни даде да ядем плътта му? Затова Исус им рече: истина, истина ви казвам, ако не ядете плътта на човешкия син и пиете кръвта му, нямате живот в себе си. Който се храни с плътта ми и пие кръвта ми, има вечен живот, и аз ще го възкреся в последния ден. Защото моята плът е истинска храна и моята кръв е истинско питие. Който се храни с моята плът и пие моята кръв, той пребъдва в мен и аз в него. Както живият Отец ме е пратил и аз живея чрез Отца, така и онзи, който се храни с мене, ще живее чрез мене. Този е хлябът, който слезе от небето. Онзи, който се храни с този хляб, ще живее до века. И не както бащите ви ядоха манната и измряха. Това рече Исус в синагогата, която получаваше в Капернаум. И тъй мнозина от учениците му, като чуха това, рекоха: тежко е това учение, кой може да го слуша? Но Исус, като знаеше в себе си, че учениците му негодуват против това, рече: това ли ви съблазнява? Тогава какво ще кажете, ако видите човешкия син да възлиза там, където е бил отпреди? Духът е, който дава живот, плътта нищо не ползва. Думите, които съм ви говорил, дух са и живот са. Но има някои от вас, които не вярват, защото Исус отначало знаеше кои са невярващите и кой е този, който щеше да го предаде, и каза: затова ви рекох, че никой не може да дойде при Отца, ако не му е дадено от Отца. Поради това мнозина от ученици му отстъпиха и не ходеха вече с него. Исус рече на 12-те: да не искате и вие да си отидете? Симон Петър му отговори: Господи, при кого да отидем, ти имаш думи на вечен живот. И ние вярваме и знаем, че ти си помазаникът, синът на живия Бог. Исус им отговори: не аз ли избрах вас 12-те и един от вас е дявол? Той говореше за Юда, Симонов Искариотски, защото той един от 12-те щеше да го предаде. Амин. Така, може да седнете. 65 стих, може ли да го прочетеш? Кой? 65. Стих номер 65, 63, 64. И каза: за това ви рекох, че никой не може да дойде при мене, ако не му е дадено от Отца. Помислих, защото там го прочета: никой не може да дойде при Отец, ако не му е дадено. Точно така. Ако не му е дадено. Така, ние продължаваме тая глава, знаем, че в първата част Исус нахрани там 5000 души мъже, освен жените и децата, с 5 хляба и 2 рибки. А тук виждаме, че юдеите му кажат: че ти какво знамение правиш, какво чудо правиш, че да ти вярваме. И разбираме, че чудесата не правят вяра, не винаги, но
чудесата насърчават вярващите, укрепват вярата, но вярата е която прави чудесата. Вярата прави чудесата. Ние не сме против чудесата, ние сме за чудесата, но виждаме, ето ги тия, юдеи, какво правиш, бащите не ядоха манна. И затова той им казва, работете за храна, която не се разваля. Коя е тая храна, дето не се разваля? Това е храната, която няма да се развали и това е храната, в която има дух и живот. Това са думите, които са излезнали от устата на Бога, от устата на светите му пророци, апостоли, евангелисти, записани в Божието Слово. Спомняте си, че когато беше на Яковия кладенец, дойде самарянката, разговора там с самарянката и дойдоха апостолите, донесоха храна и казаха: «Учителю, аз имам храна да ям, която вие не знаете». И какво беше тази храна? Когато го попитат, те си мислеха, някой му е донесъл храна или нещо, откъде е вземал тая храна. Тая храна е да върша волята на моя небесен Отец. Това е храната, с която се храни нашия дух. Да вършиме волята на нашия небесен Отец. Как да я вършиме? Ами да се съобразяваме с Неговите откровения, с Неговото Слово, с това, което Той ни учи. Непрестанно се молете, защото напоследък виждате, че има нападения, много хора демонизирани, сигурно сте и научили, дали ние бехме в Разград, там един обладан, обсебен човек е прегризал гърлото на един друг там и даже го е изял гъркляно му и изял от бузите му месо. Канибализъм. Може ли нормален човек това да прави? Явно този човек е обладан от демони, от бесове. Идват тежки времена и ние трябва да сме готови, за да не паднем в изкушение да вършиме Божията воля. Как да я вършим? И като се пазим от греха и като правиме това, което Той казва. Да вярваме. Каква работа трябва да свършим, за да наследим вечен живот? Да повярваме на онзи, който Отец е изпратил на земята. И този, който го е изпратил, е Божия Син. И ето тук ние виждаме, че отново Той говори за това, че преди всичко, преди всички Той е бил. Преди Авраам Той е. И е слезнал от небето. Как е слезнал? Това е една тайна за човеците и за самите нас, но ние го вярваме, че е така, че се въплати чрез Святия Дух и девицата Мария и се роди Спасител на човеците. Това е Спасител на човеците. Без Него, тъй като и днес си говорехме, пък и вчера имах една гостенка от българка, като работи там с мъжа си в Англия, говорихме по този въпрос. Всички човеци имат нужда от Спасител. Всички, мюсюлмани, католици, православни, пенесятни, баптисти, имаме нужда от Спасител. Без Него нищо не може да направим. Защо? Защото наистина, ако човек върши правда или върши добро, Бог каза на Каин: ако вършиш добро, нема ли то да бъде забелязано? Ще бъде забелязано. Господ ще го види. Но ако вършиш зло, греха е на вратата. Владей го. И ние знаеме от писанията колко души са се спасили чрез техното добро. Трима. Йов, Данаил и Ной. Така пише писанието. Казва: ако нанеса мор на земята, за да изтребя люде и добитък, само трима човеци, живяла на земята, могат да спасат живота си
чрез своята правда, Йов, Данаил и Ной, но те не могат да помогнат нито на синовете си, нито на дъщерите. Не могат, защото има такива учители, които казват, ти като повярваш, спасява си целият дом. На основание на това слово, където Исус каза на Захей, днес стана спасението на този дом. Да, спасението на дома на Захей стана. Но ако нашите роднини, близки си отидат от този свят като богохулници, като вероотстъпници, не знам как ще се спасат. Но ние вярваме, че ако един човек повярва в един дом, той Господ, ще чуе молитвите на това повярвал и аз вярвам, че едва ли има повярвал човек, който да не се моли за своите роднини. Да не се моли за баща си, майка си, сестра си, брат си, сина си, внука си. Да не се моли. И тия молитви отиват при Бога и Бог привлича тия хора и ги прибавя към спасяващите. Това е, което се случва. Той ги прибавя към спасяващите се. Ето как става привличането на тия хора. Ако Отец ми не ме привлечи, ако Отец ми не ви привлече, няма да влезнете. И тук да поговорим и за кръвта и тялото на Исус, защото много евангелски църкви казват, че това не е тялото на Исус, че това е символ. Тук пише ли за някакви символи? Не пише за символи. Ама как става на кръв? Не знам как става, но аз го вярвам, че става. Как става на тяло Христово? Не знам как става. Господ даде своето тяло на Голгота на кръста да бъде разкъсано, разчупено заради нашите грехове и ние да си спомняме за Неговата смърт. И като го правим с вяра и с упование, без да си съмняваме, имаме вечен живот. Нали? Повтарял съм го много пъти, пак го повтарям. Това, което на времето почина Людмила Живкова и Ана Денева, на професор Денев. Те са били познати приятелки. Сънува Людмила Живкова, че й казва: и аз вярвах, че Исус е Божий син, но не съм знаела, че такова огромно значение има причастието. Никога не съм се причастявал. Затова е важно човеците да участват в Господната вечер. Да им се обясни, че трябва да участват. Трябва, ние бехме сега при нас, нейният съпруг преди 4 години е починал, 10 години я е тормозил да се откаже от вярата, накрая се е предал, повярвал е, приел е водно кръщение, вземал е Господна трапеза, всичко е и така си отиде с вяра при Бога. Ето, изпълнява се Божието Слово. Не знаеш, жено, дали няма да спасиш мъжа си. Ето, тя не го спасява, ама като се моли за него и като търпи, и много пъти съм мислял да вика да го зарежа. Той ме тормози, не ми дава да се моля. Що ме види, че се моля, почва да ме тормози, няма да ходиш на църква. Отида на църква, тук е идвал на църква, като се прибира от църква, той заключи и вика: къде си ходил, там отивай да спиш. И аз се кача, вика, на травая, воза се до 12:01, отида в 1 часа, звънна пак, той се смили над мен, прибереме. Нали, прибереме и така. Докато накрая се предаде, той повярва и така се спаси и неговата душа. И така ние трябва да приемеме, без да се колебаеме, без да вярваме, че това са думите на Исус. Защото неговите ученици, 70-те ученици, след това те повярваха. Тия 70 от житията на светите, знаем, че един по един те са загинали, повечето от тях са загинали като мъченици, като свидетели на Исус Христос. Но тогава са се съблазнили, защото са директно считали, че сега него ще го убият, ще го нарежат, разфасоват и той трябва да ги да им даде тялото си, да яда тялото. И по-надолу Исус обяснява какво е това неговото тяло. Това е
духа, който оживотворява. И тук искам да ви обърна внимание, плътта нищо не ползва. Думите, които съм ви говорил, дух са и живот са. Защото има разлика между плът и физическо тяло. Плътско тяло и физическо тяло. Но много хора го отъждествяват и казват, това е едно и също. Ама не е едно и също. И затова там тази издрапка ми е дала там, нали, някакъв проповед на Мартин Лютер и той казва, всички физически тела на всички човеци са съвършено грешни. Това не е вярно, това е лъжа. Тялото на Исус Христос грешно ли беше? Ние чистим тялото, миеме го, обличаме го, пазиме го и така нататък. Пазиме го. Това е тялото. А има плътта, за която говорим, плътските страсти. Защото пушенето на цигари не е нашата физика. Ние с нашата физика раждаме ли се да имаме нужда от пушене на цигари? Има ли детето нужда от пушене на цигари? Има ли нужда от да пие алкохол? Има ли нужда от да пие, да взима наркотици? Няма нужда. Няма нужда. Но мнозина го правят и това го правят хората, които са плътски, които, нали, са по този плътски дух. А то няма да ни ползва. Всички тия страсти няма да ни ползва. Разбира се, и физическото тяло ще бъде унищожено поради греха на Адам и Ева. Тогава греха влезна. Но Исус дойде не за това тяло, макар че и за Него дойде. И ние знаем, че много хора, болни, страдащи от най-различни болести, Господ ги изцеряваше от всяка болест и от всяка немощ. Той възкреси дъщерята на Яир, Лазар, сина на Найската вдовица, но въпреки това те умряха. Но ние вярваме, че тия тела на тия хора, нали ще дойде време, както и на всички уния, които вярват при първото възкресение, да възкръснат и в миг на око да бъдат променени от смъртни тела в безсмъртни тела. В безсмъртни тела, но не бива да уповаваме на физиката си, не бива да уповаваме на плътските си умения, защото, нали, аз съм забелязал това, че хората, които имат някакви естествени дарби, им като че ли им е по-трудно да повярват. Те умеят всичко да правят, те умеят, примерно, да помнят, да знаят там разните науки, земни, и им е трудно да повярват, по-трудно им е, отколкото на ония, които не са чак толкова надарени, защото те разчитат на естествените си дарби. Но Господ е мощен и силен такива хора, които нямат дарби, да ги надари така, че те да бъдат съвършенни. И ние знаем, че това се изисква от нас. Бъдете святи, защото вашия Отец е свят. Апостол Петър пише и се изисква от нас да бъдем святи. Това е истината. Бъдете ми съвършенни, защото аз съм съвършен, казва Господ. От нас е изисква, но това не може да стане отведнъж. Защото понякога се проповядва, че щом човека бъде докоснат в един миг на око, той става съвършен, става свят, но това не е така. Това е една постоянна борба, която ние ще продължим до края на живота си. И Господ Исус Христос казва, а който устои до край, а който устои до край, спасен ще бъде. Защото ние знаеме дали са простени греховете, всеки за себе си знае дали му са простени греховете.
Когато викне към Бога, той усеща дали Господ го чува. Той усеща неговото помазание. И знае, че когато се греши, Святия Дух се отдърпа от него и затова е писано не. Оскърбявайте Святия Дух, с когото сте запечатани за деня на изкуплението. И тук Господ говори за едно запечатване. Това, което Господ е, Бог е подпечатил уния души, които не са се оплашили да приемат Святия Божи Дух. За съжаление, мнозина хора казват, че те не смеят да приемат Святия Дух, защото е възможно да приемат и нечист дух. Така ли е? Възможно ли е да искат от Бога Святия Дух и Той не им даде нечист дух? Не. Не е възможно. Но Исус казва, ако поискаш от баща ти хляб, камък ли ще ти даде? Ако поискаш риба, змия ли ще ти даде? Ако поискаш яйце, скорпия ли ще ти даде? И вие, които сте зли, знаете да давате добри неща на децата си. Колко повече вашия небесен Отец ще даде Святия Дух на ония, които искат. На ония, които не искат, той не се натрапва. На ония, които искат. И затова ние трябва да я искаме. Необходимо ли е кръщението със Святия Дух? Необходимо е. Необходимо е, за да бъдем служители. Той каза, идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Това е наше задължение, да отидем, да проповядваме, да свидетелстваме, да говорим на хората за Бога. Обаче без кръщението Святия Дух, без ръководството на Святия Дух, може да се оплетеме така, че да се чудим какво да правим после. Да се чудим после какво да правим. Нали, ние бехме в събота и неделя, село Гецово, в Разград, благодариме на Бога. И там видяхме една много голяма, хубава печка, много ни хареса, защото църквата не е по-малка от тая и вътре беше много топло. Там дойдоха две сестри, една кофа, може би 5-6 дървета, сложиха вътре като забумка на печка, стана топло. И ако имаме начин такава печка да... Тя е може би два пъти колко тая, или може би... Да, два пъти и половина. Е добре, за да може най-големия студ да се топлим. А тая ще върши ли работа? Ще пробваме. Не, тя се нагрява. Тя се нагрява. Да, еми... Ще използваме. Миналата събота една сестра казала, трябва ли да... да дам малко пари, нещо, да вземе дърва, защото много ми е студено тук. Малко да усилиме топлината. Нали? Затова не знам, там трябва да има един от вас там до печката и да не жали дървата, тъй като се свършат, че вземем пак. Нали? Има. Има складове за дърва. И така учениците се разпръснаха, но Исус се обърна към 12-те. И вие ли искате да си отидете? Апостол Петър казва, учителю, къде да отидем? Ти имаш думи на вечен живот. И другите евангелисти, ти си помазаникът, ти си Христос, Божия син. Не си спомням кой от евангелистите казва, блажен си Петрец, защото не плът и кръв ти откриха това, а Отец ми, който е на небесата. И така, не плът и кръв са открили на нас това, че Исус е Син Божий, че ние сме повярвали в Него, че е Син Божий, защото от другите човеци им е трудно да го приемат и да повярват. А защо им е трудно? Защото те са приели другия дух, духа на този свят, духа на Антихриста,
който в никакъв случай не се съгласява Исус да бъде наречен син на Бога, син на живия Бог. В никакъв случай не е съгласен. Сигурно чувате там за Сирия, за тая ислямска държава, че учат децата, избиват деца, избиват възрастни хора и казват, че той е Христос, Исус Христос, който е Исус на мюсулманите и самески, не е същия. Той онзи бил друг. А той е нашия Исус, е съвсем друг. А откъде го е вземал Мохамед? От Евангелието. И кой е друг? Кой е друг Исус Христос? Разбира се, има в Израел много хора с името Исус, Йешуа. Но Исус Христос е един. Исус Христос е един. Няма никакъв друг Исус и никакъв друг Христос. Къде да отидем, ти имаш думи на вечен живот. Исус им отговори, не аз ли избрах вас 12-те, а един от вас е дявол. Той говореше за Юда Симонов Искариотски. Юда не беше дявол, нали беше човек. Ама в него четеме след вечерята, след залага, пише евангелиста, Сатана влезна в него. Така че има хора, които са обладани и нещо е станало причина, тия демони или дяволи да отворят вратата, да влезнат в домовете ни, да влезнат в телата ни, в сърцата ни. И ние сме свидетели, нали, аз съм свидетел на Иван Томасян от Шумен, когато дойде там, бехме в Емил Марков, един салон, и аз го попитах, как ти е името? Името ми е Легион. И този Легион се опочи срещу мен и казва, ти ли бе, ти ли ще ме гониш, знаеш ли, че тия, които са в тебе, са от нашите. И аз му казвам, сега ще ти кажа кои са нашите и кои са вашите. Нашите са отец. И той, ааа, не ме гони. Син, Святия Дух, тия са нашите. А вашите са Сатана, Антихриста и Лъжепророк. Това са боговете на атеистите и на Антихриста. Няма други. Среден път няма. Неутрални при Бога няма. Или сме с Отец, Син и Святия Дух, или сме с Сатана, Антихриста и Лъжепророка. Сега някой ми се обади по телефона, майче Гошо ли беше там някакъв колега, си купил кола ли, кой беше отец. И тая кола, номера, бил завършвал на 666. И той не смее да я вземе, защото е 666. И тук има една песен там, нашите песнарки. Не се пее, защото песента носи цифрата 666. Ама това си е число, това не е страшно. Не е страшно. Ако не се лъжа, на Рейган ли беше там билата, била на 666 ли беше, на 13 или нещо, не си спомням. И той е наредил цялата улица да се, отново номерата да се на кръстът и неговата да бъде 667 и да нема 666. Не се плашете от това число. То си е число, то нищо не може да ти направи. Но ако се прави умишлено, както има случаи, някои деца са ми казвали, че са се натоварали, когато за първ път взимат телефон и са им казали сега завърти 666 и чакай на телефона и кажи 666, викам те да дойдеш. И тия деца са се натоварили. Или пък
надбегват се, гонат се и като настигне приятела си, удар го по рамото и казва: приеми печата на Антихриста 666. Това е съвсем друго. Ти просто го призоваваш тоя името му, а числото на името му е 666. Но това, че има едно число там 666, ние не можем да го пренебрегваме, даже е добре да я научиме тази песен, без да се плашим. Без да се плашим. И така, има трудни тук неща, които как ще ядем плътта му, как ще пием кръвта му, и хората казват, това е невъзможно, но е възможно, защото който не пие кръвта ми и който не яде плътта ми, няма дял с мене. И на всяка Господна трапеза ние предупреждаваме хората, нали, че това не е играчка, че това не е символ, защото ние знаем тук един ден, като късахме хляба и без да иска брат Куличев удари чашата и тя плисна на ръката на Антонио. И Антонио казва: маса време ръката ми гори. Огън. Огън на ръката. Аз съм свидетел на две сестри. Едната имало грипна епидемия и тя вземала, нали, кръвта и излезнала вън и го изпила. И след това се разболя, един месец ние се молиме: открий Господи, открий ни, защо тая мила сестра, добра, кротка, гостоприемна. И казва: по цели нощи ме нападаха разни демони, а мъжът й беше летец, гражданската авиация. И той вика: не мога да спи по цели нощи. Се направи някаква катастрофа. Господи, защо? Защото е изплюла кръвта ви. Верно ли бе, сестро? Ами имаше грипна епидемия и аз се оплаших. Ами какво се плашиш? Какво се плашиш? Другия случай е сестра Мария. Парализира се и ние се молиме, молиме се, молиме се. Аз казвам: Господи, че да стана цяла нощ, се моля за нея да я дигнеш, както Здравка Петрова вдигна, както сестра Кетия изправи на крака, беше пълно, напълно парализирана. Обаче, като се молех, Святия Дух ми каза: стани, няма да я изцеля. Отишла е на спиритичен сеанс и на другия ден е участвала в Господната трапеза. Разбирате ли какво става? Спиритичният сеанс е бесовската трапеза. Там се викат бесовете. И Господ говори, ама не кой да чете тая Библия. За съжаление, кой тук каза, че говорил със свещеника и той му казал: а, Библията не е за това. Тя е много трудна за тълкование. Тя е трудна, ма трябва да я четеме, защото пише в Второзаконие 18 глава: да се не намира такъв, който викат духове, който говори с умрелите, защото такива са гнусни пред лицето ми. Гнусни, Бог се гнуси от такива човеки. И обикновено се случва така, че човек върши това дело и го забрави и след 10-20 години, нали, тук брат Георги си спомня за Гецо, там една жена, аз, нали, казах, че откъде идват тия проблеми, нещо я души и какво, викам, гледала си такива филми, порнофилми. Не, викам, не бързай. Е, некога, кога бех млада, но некога, кога ще да е било. Ама некога ходих на врачка. Ама некога си ходила на врачка и този дявол си стои в дома ти, когато си ходила на врачка и чака удобния момент да те удари. Да те удари. И какво трябва да ми изповядаш го? Гледала съм порнографска ли, вършила съм безобразия, гнусно ти, отричам се, милост Господи, и Господ те помил. Но като кажеш не съм, пише тук в
притчи ли беше, който каза, че не е съгрешил разпалени бъглени на главата му. А пък апостол Иоанн казва, първо лъжи себе си, като каза, че не е съгрешил, второ прави Бога лъжец, понеже Бог каза, че всички съгрешиха, а пък той не е съгрешил. Той не е съгрешил и повтарям тия неща, защото нас ни слушат по целия свят, нали, по цяла Европа българите. Е, тук дойде и една сестра с една болна от рак и казва, нищо не съм съгрешил. И аз на ухото и отивам и казвам, кажи ми колко аборта си направил. Еми не помна, или 7 или 8. 8 убийства. 7 или 8 убийства и миличката сестра не е съгрешила. Обаче като ги изповяда, молихме се и Бог е изцерил. Тя не идва вече, защото живее некъде в Пазарджик ли, не знам къде се пресели. Не идва между нас. И не е само това, да си спомниме какво сме съгрешили, да изповядаме и да кажеме, виновни сме Господи, нека Твоята кръв да ни поръси, да ни очисти от всеки грех, от всяка неправда. И така, който изповяда греховете си, Бог е верен да му прости греховете и да го очисти от всяка неправда. От всяка неправда. А и всички ония, които са изповядвали и то тежки престъпления, грехове, аз съм ги виждал и съм чувал, както и аз съм го изживял, олекнали. Когато човек е извършил смъртен грех, дявола не му дава да го изповядва. Трай си, бе, не се излагай. Как, бе, ти си новороден, кръстен, ти свят човек, как ще си, как ще греха, бе? Не дей и го мъчи. Когато го изповяда, вече е готов да го каже от екрана на телевизора. Защо? Защото дявола вече го нема, той си е заминал. А преди това той го държи и стои при него и вика, не се изповяда греха, не се излагай, не се изповяда греха. А като го изповяда, вече мога да го кажа още 100 пъти. Не го е нито срам, нито страх вече. И така, вярвайте, че на Господната вечера ядеме Христовото тяло и като ядем Неговото тяло ставаме съпричастници и ставаме също тяло Христово. Кое е тялото Христово? Църквата. Църквата е тяло Христово. Ставаме Негово тяло. И като пиеме от чашата, пиеме Неговата кръв. И се освещаваме. Освещаването също е едно таинство. Ние не знаем как става това освещаване, но четеме нали, думите на Исус. Всичко се освещава чрез молитвата. Как става? Не знам. Но се освещава. Всичко в Божия храм се освещава от оня, който го обитава. Кой го обитава? Святия Дух. На всеко място, където са събрани двама или трима в Исус Христовото име, там е Бог, там е Отец, там е Исус, там е Святия Дух. Там е. Ще дойдеме и ще направиме обиталище. Сърцето му с Отца и с Святия Дух. Как може? Той е Творец на Вселената. На тая огромна Вселена ние си нямаме представа. Нашата планета е една прашинка. Нали? Този Бог да се засели в едно сърце на един грешник. Заселва се. Заселва се и почва да говори на грешника. Покай се, направи това, очисти дома си, освети дома си. Вчера чухме нали, от едни хора там, че вече второ такова семейство, мъжете са работили към войните и са взимали от казармата, влачили са, какво са влачили, те си знаят, крали са и сега като се повярвали, всичко това го продават и го дават на сиромаси, защото няма как да го върнат в казармата. И го дават на сиромасите. Или го дават за Божието дело и вика нещата, почакаме веднага да се променят.
веднага почва да се променят. Ето това е промяната. Валю, той работи сега към Катаржия, като повярва, работил някакъв завод и си взимал там бурги, пили, нали, най-различни инструменти. И ви като повярвах, напълних един сак, отидах в завода и им казвам, аз тук съм работил няколко години и сега съм крал тия инструменти и искам да ги върна в инструментално. И той на портала му казал, аха, не лъжи, не кради, не убивай. Така ли? Ами да, точно така, вика. Повярвах, станах християн. Ми добре, иди. Посреща го там. От инструменталната жена те казва, абе, ние ги оправихме, вика. Те ги изписали са, ги чупили са се, все едно са се чупили. Ама вика, на мен не ми трябва тука, обратно. Обратно в инструменталната. И Господ върху такива хора ги благославя и ги ръководи, действа. Защото идва час, когато сестра Поли казва, че не са се разминали наказания. Ще има наказания над България. И домове, в които има крадени неща, ще ядат бой. Бог ще си ги изиска. Защото ще се изпълни пророчеството на пророк Захария. Какво вижда, сине човешки? Виждам свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне дома на крадеца и ще поеде него, камъните му, дърветата му, къщата му, ще поеде всичко и ще потрочи. Така е написано от едната страна на свитъка. А от другата страна на свитъка е написано, че Господ ще изтреби уния, които се кълнат лъжливо Божието име. Нали, излизат хората пред съда, никога не е било като сега да питат, нали, свидетелите, им слагат една Библия, сложи си ръката тук и говори. И като говори свидетела и се прибере вътре и шамарите дойдат. И излъже, макар че и тогава имало, знаете, нали, кошаревски свидетели, тук има едно Кошарево село. Радомирско ли е, когато някой се съди и е виновен, отива, взима два свидетели от Кошарево, плаща им големи пари и те казват, какво той им каже, че са свидетели. И така осъждат невинни хора. Не знам дали и сега няма в българската правораздавателна система кошаревски свидетели да осъждат невинни, а да оправдават виновни. Защото за да оправдаеш един виновен, трябва да осъдиш невинен. Това, което Господ най-много мрази, в пророк Осия казва, че ще ги изтреби и ще останат малък остатък, защото осъждат съдиите, започна, вика, от беззаконието от съдиите в Израел, които осъждат невинни човеци и оправдават виновни. Оттам започва беззаконие. Дано България да не е така. Добре, ще се молиме. Нали, сестра Неджибе ми се обади да се молиме. Болят я краката, ръцете. Вие знаете какво стана с сестра Неджибе. Е, там седеше Кристина. Сестра Розалия. Нали, казва и натине, не знам каква е, но детето си е натоварено. Детето е натоварено и то много сериозно. И когато сестра не живе отзад, каза така да я погали. И духа я удари, я тръшна тук и вие знаете какво стана. Извикаха бърза помощ, инсулт получила, няма никакъв инсулт. А сега тая ръка, с която тя е посегнала да я боли, и то много е боли. И след това брат Пламен пък ни даде два пъти Господна вечера и казва, Криси е здрава, Господ те и цари. И като се прибира Криси дома от тех, почна пак скандалите и разправи. Същата история и в дома на брат Иван.
да се молиме тие демони да бидат смрени, сврзани и освободени тие домове. Да бидат освободени тие домове, защото е трагедија в дома на сестра Розалия. Тя посяга да ги бие, посяга, крещи и вика. Също ще се молиме и за Николай на Марта, който е в психиатрията. Нали? Некакъв травестит го преследва. Там викам, не ме занимавай с тези глупости. Той е грамаден мъж. 2 метра, 120 кила е, ще му кресне на това да се махне от него и това е. Защо отива при него? Защото те си познават духовете. Дейвид Улкерсън некъде в една негова проповед казва, наблюдавам, когато дойде нов човек, той нов човек гледа, обикаля църквата и сяда при некои. И аз познавам хора. Той е при когото е седнал, ако той е духовен човек и новия човек е духовен. Духът го завежда при духовен човек. Там сяда при него. И аз вече знам, че той е такъв. Обаче, ако седне при некои прелюбодеец, знам, че и он е прелюбодеец. Той, дето идва и направо му задавам въпроса ребром. Тия грехове вършили си? Ами да, ами да, ами да. Самите духове се издушват или както българският народ казва, краставите магарите през 9 баира се надушват. Те се надушват и се събират. Защо? Ми защото на духовния човек не му трябва, не му трябват плътски страсти, той бегвата. Докато плътският човек търси страстите и търси подобните на него. И това е една духовна война, това е плътският човек, който е под робството на различни демонични влияния и страсти. И обърнете внимание това, което преди малко ми казаха, вади се един брат, намираме се в дома на това момиче 37 годишно, което се е запалило. Вътре Дан Браун, окултна литература, други. Изхвърлете тия боклуци от домовете. Изхвърлете ги. Нали, отидахме при тая жена, дъщеря е била водеща в някаква телевизия. Нали, тя се парализирала нещо, разболяла се, води ни сестра Виктория. И гледаме Дан Браун на масата. Тя лежи и до масичката Дан Браун. Нидим ще взема Дан Браун. Върни я една обратно. Викам, това нещо на почет ли е при тебе? Той е антихрист. Ама това е художествена измислица. Каква измислица? Подигравка и гавра с нашия спасител. Че си оженил за Дема, за Мария Магдалина, че имал деца, че тия павнуците му били френски крале. Абсолютни лъжи, глупости. И това ти седи на маса. И до Дан Браун, Свети Серафим Саровски. Значи, Божия служител и дяволския служител на едно и също чекмедже. Викам, айде Димчо да си отивам. Нема ли се моли? Нема. Ма как така? Ма какви човеци сте вие? Еми, такива човеци сме. Ако не свърлиш тия буклуци от къщата си, нема оттърваване. Да знаеш. И ето го резултат. Ето резултат. Да си спомним и за... Той е Хари Потър. Хари Потър е на мода. Учителите заведоха пред Александър, не Александър Невски, там пред цар-освободител, пред коня. Момчетата от техните гимназии, за да изберат некой, който прилича на Хари Потър, да го вземат да продължи да играе ролята на Хари Потър. Закараха ги там да ги гледат. И като дойдоха тия моди и тия филми, една много мила майчица, много обича сина си Васко, ушила му дрехи точно като на Хари Потър.
И понеже детето гледа как парчи Хари Потър там между къщите, качва се на прозорец от седмия етаж, скача долу и Баско загина. И сега майката пита кой е виновен. Ми, ти си виновна, какво питаш? Ти си виновна, бе, жено. Защо носи този костюм? И тия сега, които купуват по 100 лева костюми с черепи, с... Какви беха тия? Хелоуин. Хелоуин. Дават по 100 лева костюми да купат на децата си, да облечат като вампири, като таласъми. И какво е това? Какво е това? Ами вие пращате децата си точно в устата на вълка. Покаяние, покаяние. Какво значи покаяние? Промяна. Промяна. Но всеко едно отношение е промяна. И най-малките неща. Както там сега ми беше дала тая проповед. Проповед на Мартин Лютер на Коледа. Няма Коледа, има Рождество Христово. Има Рождество Христово, християнин не трябва да употребява Коледа. Трябва да казва Рождество Христово. На едно Рождество Христово съм в Александър Невски сутринта и по едно време Жорж Ганчев дойде от тази страна и застана до мен. И он е, как се казваше, с бръмбари. Берон. Берон. Берон застана от другата ми страна. И си говорят, Берон е по-висок от мен, а пък Жорж Ганчев е един лакът над мене. И си говорят над главата ми тук. И пристига Желю Желев и мисли, че ние сме компания, нали? И аз съм депутатите. И идва срещу мене и казва, честита Коледа, господа! И аз му казвам, честито Рождество Христово, господин президент! Като чу тия думи, ето как казах. Все едно съм ударил песник. Защо? Защо се дръпна? Защото е антихристо. Ама и защото в него е духа на антихриста. Затова не иска да чуе за Рождество Христово. Не иска да чуе. И на Пламен жена му докоснах се, вика до Желката. Отишъл на митинг и той е бил там и тя се бутала и го докоснала. Желката го докосна. И какво викам си докосна? Той е антихрист. И мина известно време, брат Павел Игнатов му даде една Библия, Христофор Събев му даде Библия, дадоха му Библия, той си ги прибира Библия и слага и там по това. И накрая, за да не му досаждат с тия Библии, излезна пред телевизора и каза: уважавам традициите и обичаите на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. Разбрахте ли към християн? Но не вярвам. Дай Боже да повярва. И аз го казвам да се замисли, защото и той е на възраст и като затвори очи екс-премиерът, екс-президентът ще види, че има Бог. И че той е послужил за съблазън на един цел народ, като говори там, че нема Бог. Нека да чуе и днешния президент. Да не говори и той, че да ни рекламира астрология и не знам какво си. Малък, малък, голем, велик, знаете какво стана с Навуходоносор? Какво му каза Данаил? Какво значи това видение? Видението означава, че ти, царю, Бог ти беше дал власт на цяла вселена, на цялата земя. Когато искаш убиваш, когато искаш милваш. Над животните, над зверовете ти беше дал власт. Но ти като се възгордя и умът ти се възвеличи до небесата, изговори хулни думи и затова сега Бог ще те прати на полето да пасеш трева като вол. И росата да те роси и всичко това се изпълни. Защото Бог поставя царе и Бог сваля царе. Бог поставя президент и Бог сваля. Ма не, ние гласувахме. Бе, вие гласувахте, ако Господ каже, ще стане. Ако не каже, няма да стане. Няма да стане. Затова е много важно тия наши управници сега
нали, кръстат се, добре, дай Боже да вярват. Нали, тия, които твърдат, нали, чувал съм, гледах метицата, Пандъкова, издади една иконка от пазата си и вика, аз вярвам, аз съм християнка, прекръсти се. И тя, доколко знам, била болна от рак и Бог е изцелил. Ако, нали, това е така. И колко ще е добре, ако всеки един управник, министър-председател, министър, президент, застане и каже, ние уповаваме на Бога, ние сме християни. Нали сме християнска държава? 75% от българите са се идентифицирали като християни. А какво става в неделя по църквите? 5% от населението на България ходи на църква. Другото само се е идентифицирало. Но има и такива, които, съжалявам, нали, за такива хора, че го казвам, но трябва да го... Нали, питам там една жена, така, християнка ли сте вие? Тя вика, да, аз съм християнка. Вярвате ли, че Исус Христос е Син Божий? О, може и да е имало, вика, такъв човек, но не е много сигурно. Разбирате ли какви християни има в България? Може и да е имало такива човеци, такъв човек, но не е много сигурно. Затова ние трябва да вярваме във всичко, що са писали Мойсей и пророците, о, мудни по сърце, каза Исус на ония, които пътуваха за Емал, да вярвате на всичко, което са писали пророците, което са писали евангелистите, които сега ние четеме от Евангелието на Йоанна, това, което Господ говори. Да вярваме и да не се съмняваме, защото ако вярваме, какво ще стане? Отец ще ни възкреси последния ден. Ще ни възкреси, за да бъдем с Него. Но до тогава имаме шанс, време да очистиме себе си от греховете, да очистим домовете си от идоли и от идолчета най-различни. Защото всичко това, което оскърбява Бога, трябва да бъде изхвърлено от домовете. Добре, ако имате някакъв въпрос към прочетеното слово, питайте да бъде така както... Нещо друго може ли да почетим? Да. Ами, ние двете се срещнахме с един брак. Двете, аз и тая сестра се срещнахме един ден с един брат. С един брат. И той ме пита как се казваш и аз му викам, ами, Виолета се казва. И вика, знаеш ли какво означава твоето име? И викам, ами, викам, че Цвете. Цвете, Виолета. О, нищо подобно. Виолета означава Виолета. Много виеш, много години виеш. Какво много? Много години вия пред Господ. Само ти виеш пред Бог. Да, нещо друго казвам. И сега тя продължава да поддържа връзка с този брат по интернет. Да. И аз се казвам, питам, че не трябва да слушаш. И говорил, ти ще отидеш в Харват, не знам ти какво, някакви такива глупости. Сега трябва ли да го слушаме това брат? Еми, Господ ни е дал ум и разум. Защо трябва да слушаме нещо, което не е така и не е верно? Защото той говори много неща по Библията, но има и такива... Ама и такива, които не са по Библията. Да. Еми. Значи не трябва да... Еми, ви сега, има една приказка на една каца мед, една лъжица асфалт е достатъчен да го направи негоден. Нали? Той може... Дявол също цитира Божие Слово. Затова внимавайте как слушате, казва Исус. Внимавайте как слушате. Ако това, което ние говорим е по това Божие Слово, слушайте. Ако дойде пророк и ви пророкува нещо, което няма нищо общо с това Слово, такъв пророк не го слушайте. Пророка, който пророкува нещо, то трябва да бъде свързано тук с Божието Слово.
И затова ще дойдат много лъжепророци, много лъжеучители, горобци, които ще обладаят хората, ще ги... Днеска ние тако слушахме некъде, че некаква свекървата на тая сестра имала такава, била магиосница и като отива в това, в болницата, с хипноза приспала лекар. И му казала, ти ли ще ме лекуваш? Ето. И лекарът захъркал. Има такива сили. Но ние не трябва да им вярваме. И нямаме работа при хипнотизатори. Там нямаме работа. Хората търчат, оня... Какъв беше това? Сенко. Мистер Сенко отишъл един брат от Батистката църква да му прави на къщата там плочки да му слага. И свършил работа и казал, Сенко, плащай. Абе как ще плащат? Ти знаеш кой съм аз. Аз мога да те обера и така, да ти взема и паспорта, и портофела, и парите, и часовника, и всичко да те обера, да те хипнотизирам. А той му казал, лично мен може и да не можеш да го направиш. Духът в него усетил Сенко и казал, ей, ти да не би да четеш Библията, чета я, на ти парите и се махай. Кажи. Искам да кажа нещо, да благодаря на Бога. Да. Моят племенник се обадил на брат си. Той е втория син на сестра ми, това е Самуел. Да. Който се молих вече толкова пъти. Обадил се на брат си, но още е там в това село, там някъде из Европа. Из Европа, да. Да. Но все пак има някаква искрица, някаква надежда, защото той има мобилен телефон, но го загубил. И явно е по-добро някакво приятелите си там телефон. Да. Свързах се с брат и той го избира и се разговаряли. Точно какво са говорили, не знам, но от баща му знам, че това не е станало. Ако нямате против, да продължим да настояваме пред Бога да се прибере и тук при брат си в Топи и въобще при майка си и баща си във Варна, не там някъде в Родопите, в някое село, където лято мрените в строителството нещо работят само сега. Готови пленца ще свършат в един месец или два и февруари и март, какво ще правя, не го знам. И не знам, стай. Това е начин на живот. Отделно, дето жена в Ефандия, ако той е тук, детето там презенано, нито са венчани, нито нищо. Имаме още много да просим от Бога, защото бъде окончателно разрешение. И сега, не можем да се молим ние да нареждаме Господи, направи така, Той да... Не може, защото Бог е дал свободна воля. Свободна воля е дал на жена му, свободна воля е дал и на него, и те имат право да решават както намерят за добре. Но Бог ги предупреждава за последствията. Редното е, нали, жената да си върви при мъжа си, мъжа да си ходи с жена си, понеже се молихме на времето как да се спре моралното разложение в България, защото България се намира в такава морална, а и материална. Моралната разруха води към материална разруха и вижда, че държавата отива към материална разруха. И на мене ми беше казано какво да се направи. И когато го казах в църква, всичко се изсмя. Жените да не ходят никъде без мъжете си, нито на кино, нито на театър, нито на почивка, нито на море. С мъжа си. Децата да не ходят никъде без родителите. Заедно с родители. Където са деца, там и родители. Тогава нещата ще се оправят и църквата си изсмя. Ха-ха-ха-ха! Така беше едно време. Така беше едно време, когато аз бех дете. Не може, отиваме на имен ден, на рожден ден с родители. Отиваме некъде си на празненство там. И родителите наблюдават децата. Какво правят?
на рожден ден, на имен ден и после дойде социализма и аз питах, нали, татко може ли да отида на кино? Може си, никакъв филм ще гледаш, е никакъв си. Да, добре, този филм е добър. Отива и гледа. Като станах вече 10-ти клас, не питам и казвам, отивам на кино, да знаеш къде съм. Вече не питам. И децата не питат и се чувстват вече за по-големи, не почват да не слушат. Отивам на кино. Къде отиваш? Отивам, еди кой си приятел. Доведи ги тия приятели тук да ги видя. Доведох ги на рожден имен ден и той ми каза, той, той и той, аз няма да дружиш с тия хора. А кабе, те са ми се ученици, приятел. Няма да дружиш, ако не ще ядеш бой. Казва на сестра ми, доведи ми приятелките си тук да ги видя. Вижда ги и им казва, с тия момичета това, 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 няма да дружиш. И я пита, няколко пъти, къде ходи? Приеди. При тия дето той е забранил с тях да дружи. Един път, втори път, трети път и сестра ми, аз не съм я видял, кога е станал от нея, ама тя казала, ама той казал, ама аз казах ли ти с тия момичета да не дружиш? Ама защо? Той като изошил един шамар и тя се намерила некъде под кръвата. И чак вика сега, когато пораснах, разбрах защо. Той ги усетил веднага. И той усети моите тия приятели. Единия, Гошо Кръчмата, пиенето, алкохола, той ги е наблюдавал, нали, като съм ги поканял, какво правят. Нали, сипам им, там и уния, айде, едно сте друг. Слушайте баща си и майка си да ви бъде добре и да живеете дълго на земята. Това е положението. Бащите виждат, те наблюдават. Това е пътя. Ама ние, те не разбират, нали? Те не разбират. Как да не разбират? Те са минали по този път, който ти сега те първа търгваш. Те разбират. Това е пътя. Да се спре моралното падение. И сега все повече и повече, и тук полия нема, но ми се обади по телефона и казва, брат Петре, повторя ми се откровението. България чакат нови шамари и нови удари. Народа не се кае, защото не се кае и в България има разврат, хомосексуализъм, има такива, такива. И това води към проклетия, проклятие. Брат Христо, кажи, чекай. Да? Да се молим за тази страна специално, ако ще има възли тук на... Възли, добре, ще се молим. Брат Христо, кажи. 44-45, четвърт от православия. Писано е в пророците. Всички ще бъдат научени от Бога. Това ли? Не, над него другия. Те са двата свързани. Никой не може да дойде при мене, ако не го привлече Отец, който ме е пратил и аз ще го възкреся в последния ден. Как е в православие? И в пророците е писано, аз ще бъдат всички от Бога научени. Всякой, който е чул от Отца и се научил, дохожда при мен. Всички от Бога ще бъдат научени. Какво означава това всички ще бъдат научени, като тия антихристи искат да се научат? Еми, ви сега, всички ще бъдат от Бога научени. Това са, които не всички. Тук под всички, които дойдат при Него, ще бъдат от Бога. А не всички човеки ще бъдат. Ти христите не. При Господ Исус Христос идват тия, които са привлечени от Отца. Така ли? Ами, при Него отиват. Как отиват? Става премеждие. Колата е на парчета. Върху тебе няма дръскотина. И ти се замислиш. Некои ме пази. Отец привлича. Сънуваш сън. Некво предупреждение. Не отивай там, ще пострадаш. Ти не слушаш и пострадаш. Послушаш, не пострадаш. Ние слушахме една сестра. Тя така е започнала. При нея тя е сънувала сън.
Очаквате голямо изпитание, но изпитанието ще свърши точно в 12 часа и започва някакво нападение, някакво страдание и когато става 12 часа, всичко изчезва. И тя разбира, че това предварително го е сънувало, че така ще стане. И тия сънища, видения, откровения, тия обстоятелства, които остават, също така отиваш некъде, попадаш в такива общества, където чуваш за Бога, където слушаш за Бога. Бог те води и те води там. И всичко това го прави Отец. За всеки един по-отделно. А как може един Бог да се занимава с 7 милиарда човеци? Ами занимава се всеки един по-отделно. И ни възпитава, и ни слуша. И ни наблюдава дали го слушаме. И казва апостол Яков, всекакъв звяр и животно е укротено от човека. Човека укротява различни животни, зверове. Не знам дали знаете, вие помните ли, вие сте по-такова. Имаше една Дина Михалча. Румънка беше дресирала един лъв, който го карало да си отвори устата и той зине. Така и тя си мушне главата вътре в устата. Дресиран лъв. Обаче езика на човека, буйно зло, не може да се оправи с това. Запала се вика от пъкъл. И така Господ учи хората по различни начини. Бог, Отец се занимава всеки човек. И го води и го подтиква, го бута да отиде на църква. Минава покрай някоя църква и го нуди. Влез в църква. Той влезе там, гледа, слуша. Отначало нищо не разбира, пита свещеник, какво правите тук, вода? Бе, гледай другите, какво прави, какво се интересуваш? Прави други, не може какво правят другите. Това е папагалска работа. Другите може, нали, да ходят на ръце в църквата, не ме аз да тръгна на ръце. Трябва свещениците, свещенослужителите, това е техно задължение. Когато отиде един човек при тях, Бог го е пратил, те да го научат. Да му кажат, заповядай, ела, пак ще четем Словото Божие и това ние правим. И това Слово, и ние сме ученици. И се научаваме, и когато четеме и се вникнеме в Евангелието, сега, бре, ми как може да сме живяли без Исус, без Господ, без молитва, без... Какво направим? И тогава ние по-старите християни трябва да му кажем. Застани на молитва. Как на молитва? Така, със свои думи, кажи му, Господи, аз съм грешен човек, помилвай. Помилвай ме, Господи! Помилвай ме! И той ще помилва. И нещата тръгват. И ти отиваш вече при Исус и му казваш, Исус е Христе, Сине Божий, и искам да бъда твой ученик, приеми ме като един от слугите си. И той почва приемате за твой ученик и продължава училището до като умреме, а след смъртта аз вярвам, че училището продължава. Продължава нагоре учението. Защото християните сме призвани да вземем мястото на падналите една трета ангел. И затова Сатана ни мрази и не може да ни понася християни. Всички други ги гадаричка. Будисти, не знам какви, юдеи, мюсюлмани, какви ще, но християните, Сатана не може да ги понася. Мрази ни и се старае да ни пречи, но Господ да го смъмре и той може да ни пречи до толкова, доколкото Бог му разреши. И когато Бог му каже, махи се оттам, той трябва да се махи. Така го разбирам. Че Господ ни привлича чрез сънища, чрез видения, чрез откровения, чрез срещи с вярващи хора. Най-различни неща, всичко това го прави Божия Дух, за да ни доведе до краката на Исус. Или, тъй като Отец, Син и Святия Дух са едно и също нещо, но са различни личности, защото Отец не е бил разпънат на кръста, нито Святия Дух е бил разпънат на кръста, но
Божия дух ни води и той е, казва апостол Павел, дете водител и той ни довежда до Господ Исус Христос. Той ни довежда. Сега, ако некой обаче се съпротивлява и не иска да върви и не желая да отиде при Исус, на сила няма да го закарва. На сила няма да го заведе. Той му предлага, подтиква го, предлага му, ето това е, там е живота. Но между другото, това, което аз съм изживял, когато съм бил воден така, нали, съм усещал промяната. Усещал съм, че настава мир в душата ми, като отида на църква. Усещал съм, че когато съм извикал, помилвай ме, Господи, съм усетил Неговото помазание, Неговото присъствие. Както и в събота, тук някои казаха, за съжаление, няма, аз трябва да ви ги казваме тия работи. Има ли свидетелство, имаше такова помазание и само Димитър Куличев стана и каза, имаше голямо помазание. Друг някой не го ли усети това помазание? И когато ви питам, някой стане и каза, да, имаше помазание. Примерно брат Христо каже, и само един не го усети. А не, не, всички го усети. Ама добре, защо не го казват? Защо не го казват? Има ли някое свидетелство? Ами вика, там стъпих на криво и щех да падна, ама не паднах, слава на Бога, Бог ме запази. Ма това не е свидетелство, не ги казвайте такива работи. Не ги казвайте. Ели, какво казаха тук една сестра? Забравих си котлона, слава на Бога, къща не е изгоряла. Познала съм чешмата, тя текла, текла и натекла два такива два кубика вода, слава на Бога. Какво слава на Бога, че си навъртела два кубика вода? Това не е за слава на Бога. За слава на Бога е духовното, това, което ние говорим. Плътското не ни ползва. Или познах един фиш, слава на Бога, спечели четворка. И какво? Какво спечели четворка? Ще вземеш 20 лева и ще ги дадеш, дето не трябва. Защото по принцип нечестно спечелените пари отиват за нечестни дела. Това е положение. Така е. Така ни води Господ и ни завежда, но на сила не може. Човека трябва да направи добрия избор. Запомнете го. Добрия избор прави самия човек. Бог го подтиква да направи този избор. Но ако човека се ожесточи и не желая да направи това, на сила Господ няма да го направи християн. Значи това, което пише, у пророците е писано, и ще бъдат всички от Бога научени, това всички са тези, които ще повярват. Тия, които направят добрия избор. Другите няма да ги учи Господ. Не, да ги учи? Тие всички не влизат. Ама да, не може един, който псува Бога, Бог да го учи. Няма логика. Еми няма логика. Ще му удари шамара и после се чуди. Нали, аз съм свидетел за такива. Къде ще ги учи? Отивам на работа ново предприятие. Е, веднага са докладвали там от трето районно, че то, дето идва на работа е християнин. И се оказва, че този, който е бил брат на това, на шефа на трето районно. Колеги, некои вярват в Бога. Аз си мълча. Обаче един от колегите напсува Бога. Как да го учи Господ? Отиде в Бургас командировка и го докараха в Ковчег. Тук в Рударци. Скарал се там един комшия на сестра ми, аз му казвам, отивам, му казвам, ей, Бог е защитник на сираците, сестра ми е на вдовиците, сестра ми е вдовица. Не се занимаваш, сестра ми ще ти шамароса Господ и повече пищиш. И той, Господ ли? Нема Господ. Напсува Бога. Отишъл с кравата там на полето и като го запердаши градушката, ама го беше все потрошен. И него и кравата, кравата бяга и като се прибира дома, сина му се плюснал, напил се, качил се там на терасата, и от терасата надолу с главата черепа му разбит. Любо гледа като гръмнат. И съм ги виждал такива герои. Нема Господ да се занимава с това. Кани го, привлича го, ако иска да повярва. Ако не повярва, ще бъде осъден. Това е. Такъв е пътя.
А ние благодариме на Бога, че ни е привлекал, че ни е говорил на сън, в нощно видение, че ни е говорил чрез обстоятелства, че ни е говорил чрез Неговите свети, Неговите пророци, Неговите апостоли, съвремени нали, проповедници на чистото и пълното Евангелие. И ни е привлекал и ни е довел до Господ Исус Христос, за да бъдем спасени. А Спасител е само Исус, друг няма. Нали? Святия Дух не може да ни спаси, ако не приемем Исус, няма да ни спаси. Отец няма да ни спаси, ако не приемем Исус. Защото при Бога се идва само чрез името на Господ Исус Христос. Това е положението. Аз искам да ви кажа само, че бехме в Разград при едни мили душички, молихме се, имаше присъствие, помазание, когато се отричахме от наследствени грехове, когато се отричахме и там един, който е служител в църквата, може би към 60-70 години, ей, чак сега усетих Божието присъствие и помазание. Чак сега! А той цял живот е в църквата. Защо? Защото не го е направил да каже: отричам се от Сатана, отричам се от Антихриста, приемам Господ Исус Христос за мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител, за мой личен универсален лекар. Приемам го! Толкова ли е страшно? Или трябва да завършиме, както там лютераните ми, един пастир от лютераните, ходих при тях, слушам една проповед и той казва: Всички грехове, вика, са смъртни. Какво си писал ти тук, смъртни грехове? Всички грехове са смъртни. И аз го питам. Добре, имаш ли деца? Имам. Колко годиш е синът ти? На 10 години. Ако открадне една дъвка, ще го осъдиш и на смърт. Е, няма да го осъда. Именно ли е кражба? Защо? Защо така пише в Библията? Ако некой открадне една овца, трябва да върне 4 овци, да бъде наказан, да бъде глобен за 4 овци. Ако открадне вол, да бъде глобен за 5 вола. Ако открадне лека кола, да плати 5 леки коли. И да ги питам после дали ще крадат. Дали ще крадат, ако следват Божието Слово, нашите управници? Дали ще пипне да открадне нещо? Не е смъртен грех, нали? Не е смъртен. Има смъртни грехове, има непростими грехове, има различни неща. Така е. Добре, да се молиме, защото времето ни изтече. За тази сестра ще се молиме, сестро, седни там. Щитовидната жлеза, нали? Не, въздух. Също такива проблеми има Симеонка и Елия. Дали Елия, да се молим и за тях. От другата страна на свитъка пише за тези, които фалшиво се кълнат в Бога ли? Да, които лъжливо, да. Лъжливо се кълнат в Бога. Да. Какво значи лъжливо? Вие знаете, ето тук Мара, Ашова застана и една друга жена застанаха и се обвиняваха една в друга. Нали? Мара ми прави магии, тя вика, не е верно. Мара вика, не е верно, никакви магии не ти прави. Не е верно, правиш ми магии. И аз ги попитам, питам ви в Божието име. Мара, ти това, което говориш истина, истина. Питам те в Божието име, ти това, което говориш истина, истина. Предупреждавам ви, че ако свържете името на Бога с лъжа, един от вас ще си замине. Истина е! И след няколко дни, тая дето каза, че и прав, ме ги умре. Излъга! За да може Мара Пашова да бъде унижена, нали, тя се свива женицата, кротичка там пътува ли там във влака нещо и измисли нещо друго. Внимавайте! Не произнасяйте на празно името на Господа вашия Бог. И тук за лютераните, четах му там Божите заповеди, трета заповед на Лютер, Мартин Лютер е махнал. Точно това е. Не произнасяйте на празно името на Господа вашия Бог. Добре, да се помоли. Как се казва? Мария.
Мария страх. Да? Страх. Гледала ли си на кафе? На тебе гледала ли си? Аз съм се покаяла много рано. На всичко това се покаяла. Спиритични сеанси. Помирния дом. Всичко. Да, покаяла съм сега. Покаяла се. Ето тя е въпроса пред положение. Как се казваше, Мария? Мария. Той право. Господи, молим те за сестра Мария. Ето тя изповяда пред църквата, се е покаяла за всички окултни, смъртни, несмъртни грехове. Ние те молиме да я поръси своята кръв и да очистиш от всеки грех, неправда и беззакония. Ако има наследствена обремененост от отци и правоци, покри всичко с твоята кръв. Ако има демонична връзка поради окултни грехове, разкъси и унищожи тая връзка и спади лукавия от духа, душата и тялото й. В името на Господ Исус Христос, дух на страх, напусти духа й, напусти тялото й, напусни душата й. Отивай там, където Бог те определил място и не се връщай. Дух на смърт, в името на Исус ти заповядам да се махаш от живота й. Господи, изцери щитовидната жлеза, изцери щитовидната жлеза. Господи, помилвай я и цари и прегледай на Твоя небесен скенер и нека да мине силата на изцерението от Тебето на главата и до петите й и да бъде регенерирана всяка клетка и система в това тяло. Молиме Те за пълно божествено изцерение на сестра Мария. Помилвай я, благослови я и цари я. Амин. Да коленичим и да се молим. Ако има някакво откровение, Песен 490, аз имам чудна благодат, спасително за мен. Един от куплетите. Има и чудна благодат, добре. Самата песен е. Молете се за моя дом, сина ми бие вратите, блъска вратите, псуваме на майка, хули баща си, хули майка си. Йорданка чупи телефоните, иска пари, но ние нямаме. Наричат ме магиосница, а тя е магиосницата. Като се върна от църква, къщи почва да се карат и да ме обиждат ваша сестра. Амин. Да се молим за твоя дом. Същата история беше с Николай на Марта. Те го караха там в психиатрията на екзарх Йосиф и се укротил там малко, но да се молим за този дом, Господ да се смири. Прави или на колене? Господи, слава да бъде на името Ти, молиме Те за дома на брат Иван и сестра Мария Божия. Молиме Те, Господи, Той дявол да бъде смърен, свързан и свърлен от Твоя дом. Молиме Те, Господи, укроти духовете им. Укроти ги прати ангела си, Господи, да ги смърне и да ги свърже. И те да бъдат развързани, освободени от насилието на дявола. Молиме Те, Господи, за всички Твои люди. Молиме Те да ни помилваш да мине сега. От ръка на ръка, от сърце на сърце и да ни очистиш, ние ни дай сили да очистим и домовете си. Господи, ние те молиме за родителите на тази жена, която се е самоубила, да разберат, да очистят домовете си от Дан Браун и другите сатанински писатели и учители, и да ги разбереш и освободиш от това демон на самоубийство. Ако има родово проклятие в този дом, разруши го. Молиме Те за сестра Даниела, Господи, помилвай я и разреши нейния проблем. Помилвай ней, нейния дом, нейния съпруг. Промени го. Промени сърцето му, защото ти променя сърца и вътрешности. Амин. Молиме Те, Господи, промени го, открий му се на сън в нощно видение. Молиме Те за брат Димитър, който пътува във Франция, Англия, Швеция, бъди с него и разкрий му се, истината му откри за тия, които го преследват. Мир дай вам душата му и здраве на тялото му.
Господи, помилвай ни, молиме се за тия души в Разград, в Гетово. Боже, помилвай ги, благослови ги, развържи ги, освободи ги от всяко зло. Нека да настане мир в домовете и молиме те за сестра Иванка в Гетово, изцери стомаха й, изцери червата й, изцери я, Господи, помилвай я, сине да ви досмили се за нея. Господи, молиме те за нашите брата и сестри, пръснати по лицето на целия свят, отишли там да си изкарват прехраната. Исусе, сине Давидов, там където са, помилвай ги, пази ги, помагай им. Помагай им да не паднат в мрежите на бесовете и на сатана. Да не паднат в мрежите на съблазните изкушенията, но да те намерят тебе, Исусе, и да се върнат християни, утвърдени във вярата. Алилуя! Молиме те за нашите управници, вразумявай ги, да се упомнат, да се свестят, и да имат предвид това, което през тази година дойде като напас върху страната ни, върху народа ни, за да дойдат покаяние върху страната ни, покаяние върху народа ни и да дойдат освежителни времена за българския народ. Молиме ти за децата на България, Господи, смили се за вероучение. Измети ги ти антихристи от Министерството на просветата, които се противят на всяка дума за Бога и за всяка дума за Господ Исус Христос и за Евангелието. Лъжат децата с различни окултни, фалшиви и лъжливи окултни практики и ги натоварват. Господи, смили се и над родителите на тия деца. Молиме ти и за Панталей, и за неговия син да се разреши проблема му, и цели брат Панталей, и цели, освободи го от нископатията. Молиме ти за брат Пламен, укрепи здравето и силите му и му дай мъдро знание, разбиране, решение, къде да живее, във Франция или в България. Ти му посочи пътя към истината, за да не би заради материални облаги да навреди на душата си. Господи, молиме те за Стайко и неговия племенник, там където е намерило говоримо на сън в нощно видение. Помилвай го и благослови го. Молиме те, Господи, за Боремира, дай съвършено здраве. Молиме те за Петя, изцели коляното, изцели окото й. Молиме те за децата, за роднините, за братя, за сестри, за синове, за внуци, за нашите роднини, привличай ги към себе си, благослави ги и спасявай ги. Молиме ти за брат Христо, Господи, за неговите седем области в живота му, промисли и за децата му. Господи, помилвай го, слава Тебе, благодариме Ти, Исусе, молиме Те за народа ни, молиме Те за децата на България, молиме Те за свещеници, молиме те за епископи, молиме те за дякони, за старейчини, молиме те за проповедници, Господи, уния, които разнасят Евангелието, които печатат и разнасят Библия и Евангелия. Благославяй ги стократно и отваряй врати и път да се посее семето на живота в домовете на българите и да поникне, и да порасне, и да изплати, и да даде плод за вечен живот, да се спасяват нови и нови души в България. Молиме те, Господи, защото имаме предупреждение, че ще има наказания, нови земетресения върху България. Ние те молим, опази страната ни от катастрофални земетресения. Не допускай при тия земетресения да загиват хора. Господи, ако има и други бедствия, наводнения, не допускай да загиват хора, Господи. Опази сиромасите, опази ония, които на Тебе се надяват, нито един да не пострада. Опази домовете на християните, опази, Господи, потомството на християните да бъдат живи и здрави, опази ни от грипни епидемии, опази ни от всякакви болести и страдания, опази ни от препъвани и падания,
Опази ни от настинки и заболявания. Опази ни от лукавия. Господи, помилуй ни, слава да бъде на името Ти. Алилуя! Слава Тебе! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! Благодарим Ти, че ще ни пазиш и ще ни помагаш. Молим Те за болните, които са по болничните легла. Молим Те за уния, които са по психиатриите. Помогни им да бъдат освободени, развързани и да напуснат тия психични заведения, да се приберат по домовете си живи и здрави. Благодарим Ти, славим Ти и Те величаваме, свята Троица, един Бог в три лица. И сега желаем, Отче Свят и праведни, да Ти се помолим с молитвата, която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и изгони дългове наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и ни въведете в изкушение, но избави нас от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков. Така, до дома на брат Иван. Значи, виждам една катюша, но не стреля. Стои така, спокойно. Имате оръжие, гоните го това нечестивец там. От Йорданка. Друго. Катюша е камиона, който стреля. Е, даде, даде, имат оръжие, да стрелят по него. Той вече и той вече. И нямаме сили. Верно, че сте и нямате сили, ама в името на Исус млъквай. За противниците на вероучението пък се чува трясък на картечница. Стреля тежка картечница. Ами, ще има наказание за тия противници. За бедствията над България, значи чувам Твоите думи, които Бог Ти е казал, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Значи обадиха ми се двама души, че са имали сънища, че ще има земетресения, ще има наказания. Тази полица ще обади поради голямия разврат, поради толерантността към хомосексуализма. Толерантност, такава каквато ни препоръчвате, приспиване на народа. Не ни интересува кой иска да прави. Ама не е така. Има Слово Божие. Ще дойдат наказания. Ако властите не взимат мерки, Господ ще вземе мерки. Ти знаете ли какви са мерки? Содом и Гомор. Това са мерки. Да, по-натам. За психично болните виждам един свещеник в черно расо и с черна килимявка на главата. Ами църквата трябва да се грижи за тия хора. Медицината не може да им помогне. Това са демони, това са бесове. Църквата трябва да се грижи за демонично натоварени обладани хора. Добре, нещо друго има. Няма. Ами Господ с нас. Довиждане.